обаче. Вечеря в наша чест. Жалко, че трябва да прекратим това мързелуване, но дългът ни зове. За селото на елените съм чувал, че има невероятно красиви градини. Наистина ли? Ръко не, да не би да работиш над научен проект. Да, но имам време и за забавление. Сигурно наистина е много красиво, щом Ръко не готов да се откъсне от науката. С удоволствие ви съобщавам, че пристигат медалистите от младежкото състезание Ракун и Писанка. А, какво се е случило с красивите ви градини? Всичките насъждения са загинали. Сякаш няма нито капка вода. И въздухът е съвсем сух. Дори аз ожаднях. В пещерата има изворче. Нали може да си пина? Прекрасно. Искаме дъжд, но от месеци не е валяло. Ей, внимавай! Не пилей малкото вода, която има. Няма нужда да чистиш след мен. Ей, ние трябва да им помогнем. Съмнявам се, че може да се направи нещо. Никой не може да накара дъждът да вали. Да, но под земята сигурно има вода. Да не искаш да кажеш, че ако копаем, ще избликне вода? Да, но първо трябва да разберем къде. Точно така. Ти прави напоителната система, а ние ще копаем. И после хоп! Аха! Остави физическата работа на нас! Меч и писанка на работа! Сигурно това е точното място. Започваме да копаем. Мечо, да не си забравил, че изворчето е там. О, много е просто. Трите долини се свързват тук, значи това е мястото. Днешната топ новина. Научният институт откри нова техника за изкуствено напояване. Почивка! Смяна на канала? О, а така. Удари ляв и десен. Да, давай! Нова техника за напояване, трябва да я видя. Прекъсваме програмата за извънредно съобщение. Дежурният синоптик предаде, че сушата ще продължи и тази седмица, без никаква надежда за дъжд. Но ние знаем къде да купаем за кладенец. И кой откри къде? Аз, Ракуне! Мечо е върхът! Извинете ме. Сигурно е приятно. Какво? Ей, какво правиш? Ще оставиш цялото село без вода. Нали трябва да се борим с сушата? Ние вече се борим. Копаем ви кладенец. Ракун се отказа от тази идея. Замина си още след обед. Как така? Отивам в научния институт. Подпис Ракун. Ракун се отказал? Не. Ние ще се погрижим за вас. Той има важна... Разчитайте на нас. Глупавият Ракун е такъв книжен червей. Ще му покажем кой е шефът.
Трябва да се запозная с новата напоителна техника. Това село вече загива. Там няма да издържат дълго без вода. А, като че ли го измислих. Не ти ли се струва, че кладенецът е много далеч от нивите? Какво толкова? Най-важното е да намерим вода. Но после как ще поливаме с нея? Най-важното е да стигнем до нея. За другото ще мислим после. Мисля, че си губим времето. Възможно е да има няколко водни жили, свързани с един водоизточник. Това може да е добър изход за всички в селото. Какво има там? Твърда скала. Твърда скала ли? Нали каза, че това е идеалното място? Ами, така си мислех. Толкова работа за нищо. Имаш ли някакво друго предложение, писанки? Не знам, Мечо. Трябва някак да я прокопаем. Да прокопаем скалата? Да, ако имахме подходящи инструменти, щяхме да я прокопаем. Аз знам кой има инструменти. Да попитаме картицата. Ами да, чудесно. Картиците са специалисти по тунелите. Добре, дошъл господин Картичко. Доверяваме се на вас. Радвам се. Дали ще отнеме много време? Ще стане малко по-трудно, отколкото очаквах. Шегувам се. Няма да е прекалено трудно. Но първо искам да разбера, кой ще ми плати? Ръкон ли? Да, на ръкон може да се разчита. Той е много прочут по нашите места. Щом е тръгнал на някъде, значи има сериозна причина, нали така? Така е. Кога започваш? Веднага, синко. Вземам си перфоратора и започвам да дълбая. О, много сме ви благодарни за помощта, господине. Я ми покажи как го правиш ти, да видя. А я виж сега, перфоматик 5000. Да! Вижте какво става! Това се казва скорост! Да! Ля, страхотно! Мечо, писанки! Ракун каза да не копаем повече. Какво? Защо така? Нали ти сам каза, че сме далеч от градините? Ракун ще обърка всичко! Яу! Ау! Внимавай, ще го затисне! Кракът ми! Кракът ми! Повредихте моя перфоматик 5000! Ау! Ей. Мечо, добре ли си? Мисля, че да. Вода! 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 Водичка! Ля-ля-ля-ля-ля! О, какво има в тези кутии? Имаш ли представа? Хайде да видим! Нали са прекрасни? Прилича на лед, обаче не е студено. Колко странно! Може да са кристали! Сигурно са за облицовка на кладенеца, нали? Да! Ракуне! Ракуне! Нещо се случи! Случи се! Какво? Мечо и писанка изкопаха кладенец и водата блика като луда. Прекрасно е! Да видим. Няма съмнение, че тези кристали са истински чудеса. Така ли? До сега не бях виждал такива камъни. Сигурно са ценни. Ако облицовате кладенеца с тях, ще стане много красиво. От всякъде ще идват животни да го гледат. И ще им взимаш такса за билетче. И ще го кръстим с класическото име Три желания. Е, жалко, че го няма ракун. Щеше да стане 4 желания. Е, готово. Прекрасен е. Сега всички ще говорят за него.
Стана по-хубаво, отколкото очаквах. И вода намерихме, и кладенец построихме. Не мога да повярвам. Идеята беше моя. Красив е, нали? С тези скъпоценни камъни. Погледни го, направо онемя. Езика ли си глътна? Скъпоценни камъни. Той откачи. Това не са скъпоценни камъни, а водни кристали. Какво правиш? Разваляш ти кладенеца. Това е за селото. Това е водата, която поддържа растенията по време на сушата. Извинявай, синко, но от години живее под земята и ако сбъркам вода с камък, ще ме сметнат за луд. Не, тези кристали са хидратна вода. Хидратна вода ли? Какво говориш? Елате с мен и ще ви покажа. Леле, колко е красиво! Леле, всичко цъфти! Как е станало това? Много вода е нужна за всички тези цветя. Бях поставил водните кристали в земята. Гледайте! По време на суша, съвременните фермери използват хидратни кристали, които са като лични резервуари за растенията, които не получават достатъчно вода. С помощта на микроби от кристалите се отделят водни молекули, които напояват почвата. Това блокче е воден резервуар. Воден резервуар? Хидратните кристали осигуряват вода в почвата, дори когато настъпи суша. Значи все пак камъните са скъпоценни. Така е! Мечо! Писанке, изворчето в пещерата е пресъхнало. Изкопали сте кладенеца в по-ниска точка от извора. Източникът им е един и същ и поради гравитацията изворчето е пресъхнало. Мислихме си, че помагаме на селото, но изглежда, че не се е получило. За да открием един водоизточник, сме съсипали друг. Ракун ни направи голяма услуга. Научният институт му дава стипендия, за да отиде да учи там до година. Пак ни прекара. Голяма работа свършихте с този кладенец. Нищо, че нямаше нужда. Ще кажа по някоя добра дума за вас в института. Щом сме приятели на Ракун, няма да останем без образование. Той е най-добрият ни учител. След като градините ни разцъфтяха, можем да си направим и банкет. Thank you.